Клубът по тенис Кан Пресиан в Петрич е официално лицензиран в началото на тази година и е първият за региона, който се включва в програмата на Българската федерация по тенис «Тенисът – спорт за всички». Локално, по линия на нейното изпълнение, в Петрич са записани над 20 деца на възраст от 6 до 12 години, които повече от месец тренират тенис. Изискването за включване в програмата е подрастващите никога да не са играли тенис, уточни ръководителят на клуб по тенис Кан Пресиан Смилян Тодоров. Две седмици преди нейното приключване той отчита успеваемост и траен интерес от страна на децата. Ние първо бяхме много притеснени, защото не знаехме дали изобщо ще се запишат деца. Но като пуснахме обявите чрез Фейсбук, чрез приятели и буквално дори повече от 24 деца се записаха за програмата. И още две седмици остават и ще изпълним до край, така че надявам се да има хубави резултати. Какво ви е мнението като човек, който така милее за развитието на спорта? Една от благодатните ниши именно за развитието ли е участието в програми чрез получаване на външно финансиране, да могат да се правят повече неща и инвестиции и да се привличат повече млади, които да спортуват? Ами да, точно това е хубавото на тази програма, че тя не е от европейска програма, напротив, това си изцяло на Министерство на спорта с Българска федерация по тенис. И мисля, че програмата от доста години вече работи и така много млади деца са започнали да играят тенис. А това, че в момента в Петрич, това е нещо абсолютно уникален шанс, защото до тогава нищо не е имало до този момент такова нещо. И се надяваме да всеко лято вече да го правим това нещо тук. Много хора, които кандидатстват по програми, се оплакват от тежката административна процедура, многото документации и като цяло пътят, който трябва да се извърви. При вас по-лесно ли беше или? Абсолютно по-лесно, защото програмата си е разработена от самата федерация. И ние получаваме всичко на готово. Дори те ни казаха, вие сте много млад отбор решихме, че ще ви дадем и на ваш шанс още от първата година да го направите това нещо. И повярваха в нас и ето, програмата се случва и мисля, че ще изпълним. Буквално още две седмици остават до края. Община Петрич е предоставила за часовете по тенис на децата спортна зала Арена, където по думите на Смилян Тодоров има условия за практикуването на този спорт от деца.